Здравейте, аз съм Валерия. Намираме се във Варна, където ще проследим поредната ветроходна регата за този сезон. Преди обаче да видим как ще протекат гонките, нека разберем какво е настроението на някои от екипажите. Днес ще имаме възможността да проследим как ще премине традиционната ветроходна регата Порт Варна. Успоредно с нея обаче ще се състои и държавното първенство за лодки в клас Конрад 25R. Това е чудесна възможност всички любители на ветроходството да видят плавателните съдове от различни класове, а също така да открият предимството на всеки един от тях. Преди началото на гонката тече както всеки път трескава подготовка, защото всеки екипаж е устремен към първото място. Ето какво е настроението на някои от участниците в мероприятието. След малко ще започнат гонките. Какви са ти очакванията за тях? Да има хубаво време и да няма инциденти на яхта, всичко да мине гладко. За класирането каквото се случи. Важното е да нямаме проблеми и да е сплотен екипажа. А вашия екипаж от колко време карате заедно? Този сезон се събрахме в този си вид, който е. И искам да караме този сезон като цяло този екипаж, но общо взето не може да се сформира екипаж, който да е постоянен за дълги години. А важно ли екипажа да има разбирателство? Капитана ли е този, който трябва да сплоти екипажа, да дава настроение на всички? Важното е екипажа да е сплотен и да има разбирателство, защото не се ги разбират хората, не върви работа на лодката. Защото това е много бърза лодка и много бързо трябва да се действа и най-малкото забавяне, просто и неразбирателство води до големи грешки и загуби. А ти лично от колко време се занимаваш с ветроходство? Малко около 8 години с ветроходство. Състезавал съм се първо в детските класове и сега вече на по-големите яхти. И какво ти хареса най-много в това хоби? Как стартира? Стартирах от малък, първо на най-малкия клас оптимист, който е. И се запарих и така, уча във военноморско училище, оттам също сме запарени и така, в кораби, лодки, така е. Значи най-голямата страст ти е морето? Да, и с това ми се занимавам дълго време, уча навигация във военноморско училище. И така общо взето. Сега преди началото на гонките има ли някакви последни огледи, някакви подобрения, които трябва да направите вие целия екипаж? Преоборудваме лодката с спортни платна, да мине в спортен вариант лодката, изнася се всичко излишно от нея. И остава изцяло спортна, без никакви излишни неща на лодката, с спортни платна. И това общо взето. След малко ще започнат гонките. Какво е настроението вашето на целият екипаж? Настроението е много добро, защото наистина вече е време за регати. Остава още един месец до края на лятото. Тук времето се обръща през 10-15 август, така че има още малко време за каране и всички са много доволни, ентусиазирани. Виждате, ке е пълен, има най-различни видове лодки, разбира се, има и чисто състезателни, които ще карат като луди, а има и такива като нас, свободен клас, които за самото състезание, за самата идея, за морското плаване, за морското възпитание участваме и ние. Лодките не са кой знае каква спортна форма, все пак тази е примерно на около 30 години. Така че, но върви. Човек като си гледа лодката, няма нищо по-хубаво от това. Значи не е важно да участваш, да изживееш емоцията, момента, не толкова дали ще се класираш на първо място или не. Според мен най-важното е да преодолееш себе си, да преодолееш тази бързина на всекидневието, да излезеш на пешерище, на избързване. Тук на море трябва да се направи много внимателно, много спокойно, защото последствията може да са много страшни. Тези платна, както сега, са кротки навити, когато ги засили вятъра, имат огромна сила и могат да хвърлят човек зад борда, а там има една метална града, гик се казва, която държи главното платно. Тя направо може да убие някой, ако не се внимава. Така че на море това е най-хубавото, човек се успокоява и изхвърля всички шлаки. Както се казва, морето е антиоксидант. А радва ли ви, че тук има толкова много млади хора, които проявяват интерес към този спорт, искат да се развият в него, искат да плават, имат любов към морето? Да, много интересно. Колкото по-скъп става спорта и
по-скъпи яхти, толкова гледам, че повече млади хора, които явно нямат пари, но те просто искат да плават, готови са да дадат една ръка за една койка или на едно място на палубата и да се научат да карат. Много са ентусиазирани, искат всичко да стане както трябва и това е много хубаво. Аз лично съм много доволен, че след нас тези, които идват, са наистина достойни хора да карат. Както вие казахте, остава долу-горе около месец до края на ветроходния сезон. Това тъжен момент ли е, тъй като по-нататък вече няма да има толкова много регати, няма да имате възможност толкова често да плавате както сега. И самото удоволствие от плаването не може да бъде сравнено през зимата и през лятото. Черно море не става за зимата. То е много свирепо, много студено и въобще не става за плаване. С това пък сядаме в яхт-клуба и си спомняме какво е ставало. Сега очакваме още една голяма регата, капитан Георги Георгиев, която обикновено се е в края, в средата на август. След това може би ще има и регата ветеран за такива като мен с бели коси и това ще затвори ветроходния сезон. А спомените зимата в яхт-клуба горе на бира или на нещо друго. Спомените ще ви топлят през дългата зима. Да. След малко всички лодки ще трябва да влязат в залива. Гонката обаче няма да се провежда само в него. Каква е тя, ще разберем малко по-късно. След малко ще започнат гонките. Какво е вашето настроение, настроението на целия екипаж? Вижте какво, те са, може би, не знам колко гонки и регати направени и нормално. Какво има настроение да има, след като от 52 година карам яхти? Да, и регати, плюс това съм професионален моряк. 48 години с параходица на работил, живот ме е минал в морето. Е нещо като добър ден, както е вашето ежедневие да влезете в офиса, така е моето, тук да съм в морето. Нищо особено. За толкова дълго плаване, толкова дълги години в морето, не се ли загубила тази страст към ветроходството, към морето, към тръпката на това хоби? Това е може би съдба. Може би начин на живот. Всеки има своя. Другия отива в гората, планината, така му минава живота, но е така минал и ми е хубаво. Както видите, на 7-5 съм и пак съм на борда. Когато за първи път се качихте, това като любов от пръв поглед ли беше? Разбрахте, че това е вашето хоби? Тогава бях твърде малък и тогава въобще не бяхме така развити, както сега. И просто хванаха на от училище, един курс изкарахме, 52 година. И оттам карахме яхти. Нищо особено. А сега, като виждате толкова много млади хора, които искат да се занимават с това хоби, това радва ли ви? Разбира се. Поначало яхтинга е спорт на аристократи. Благодаря ви много, пожелавам ви успех в гонката и да си скарате страхотно. След малко ще започнат гонките. Какво е вашето настроение? Устремени ли сте към първите места? Винаги желаем да бъдем в първите, но важно удоволствието от самото каране, от самото море. А след като видяхте, че тук има толкова много лодки, толкова много екипажи, самата желанието за конкуренция не породи ли още повече устрем за показване на най-доброто, което можете? Винаги сме искали да бъдем в първите. Нямаме предаване, както са и в Олимпийските игри. Няма предаване. Винаги участваш, каквото успееш, каквото можеш, това даваш. А сега преди старт има ли някакво напрежение или не? Нормално е. Имате доверие в себе си, в екипажа си? Да. А от колко време плавате заедно? С екипажа бих казал може би от 6-7 годишен. Израснали сме в този клуб. Значи много добре се познавате, знаете всеки какво трябва да прави? Има и нови членове, има и подрастващи, така че и те ще ги учим да наследят нашето, което сме правили. А според вас в последните години как се развива ветроходството? Виждаме все повече млади хора, които искат да се занимават с този спорт. Те искат да се занимават, но лошото е, че той все пак е скъп спорт и няма чак толкова много лодки. И няма толкова регати в момента. Регати са така ограничени. Но въпреки това с провеждането на точно такъв тип мероприятия, хората повече се запознават с ветроходството, с неговата специфика.
Да, така е и бихме се радвали да има, нали, наши наследници в ветроходството. А вие лично какво харесвате най-много в този спорт? Кое е това, което ви кара да постоянно да участвате в регати, да се чувствате добре, когато сте в морето? Това, което съм се запалил още като малък. Това ме е запалило и продължава да ми бъде хъс и мерак. Това е нещо, което не може да бъде обяснено с думи, то трябва да се почувства, да се живее. Да, зато и примерно аз съм бил 13 години на ветрохода Калякра. Там е работа за ветроходци, не е за... Да, и за моряци, за ветроходци. След малко като започнат гонките, пожелаваме ви успех и да се представите много добре и дано едно първо място. Благодаря, дай Боже. Първа, разбира се, в залива влиза съдийската лодка. Трябва да се поставят дистанциите и да се определи къде точно ще бъдат разположени знаците. Какво се взима под внимание, когато това се прави и каква точно е дистанцията на днешната гонка, ще разберем от главния съдия на мероприятието. Няколко минути се чуехте къде да поставите старта. С какво се съобразявате, когато го поставяте? Предимно с близост на опасни крайбрежни съоръжения, защото лодките са големи и са трудно подвижни в определени ситуации. А спрямо вятъра, съобразявате ли се с него? На този тип дистанция не, защото това е дълъг морски рейс. Когато има време за 7-8 часа гонка, състезателите да намерят точния вариант. Но иначе на късите рейсове задължително е старта срещу вятъра да бъде. Лодките да бъдат равно поставени, всеки да има възможност да избере от лявата или от дясната страна на старта да стартира. А каква е дистанцията днес? Днеска от района на Варненски залив ще заобикалят една морски знак. Има един потопен самолет пред Гранд Хотел Варна. Оттам отиват до морски знак Аладжабанка и оттам се връщат да финишират на фара на вълнолома Свети Никола фара. А като разстояние това приблизително колко е? Мисля, че беше някъде порядъка на 20 на мили. Мога да кажа точно. Трябва да е записано тук. А времето, за което ще изминат състезателите, това разстояние се определя от вятъра, предполагам? Силата на вятъра. Предимно от силата на вятъра, да. А може ли да разкажете за самата регата, от кога се провежда тя? Ами тя е много стара регата, но се сменя името и през няколко години в зависимост от спонсорството. Значи като традиция това е регата Варна. После се смени името няколко пъти. Peugeot е спонсор на регатата от няколко години. Но е 20 на години. Не мога да кажа точно до година. А какви класове са лодките, които участват? Значи в момента имаме 2 състезания на една дистанция. Това е едното е държавно първенство на четвъртонник Петерсон, така наречения. Те са монотипи с 4-5 членни екипажи, които се борят за шампионата на този клас за годината. Ще има определен шампион държавен. Другите са големи яхти, 10-12 метра, има и по-големи, крейсерски, както се казват, на жаргон ветроходен и са в 2 класа. Един е с коефициент имат. Значи обмерени са от
съдия мерители, с компютър се изчислява техния коефициент, така че после по пристигане на финала във времето се коригира и по този начин се определя класацията с коригирано време. А третия клас е свободен, там могат да участват всички, нещо като автомобилно рали на обикновен език казано. Всеки участва за едната чест, както се казва. А старта за всички ще е един или отделните класове различен старт? Различен. Трябва да са различни класове в различни, за да не си пречат. В случая тук е важно държавното първенство. Големите яхти могат да попречат на четвърт. Те са малки, 7,62 са дълги метра и трябва да ни им пречат. Затова ги разделяме през 10 минути или както преценим, може и повече. А спрямо сега вятъра, климатичните условия, да очакваме ли все пак една интересна гонка? Безспорно. Всяка гонка е интересна за различния тип зрител. Значи ветроходците, когато наблюдават състезание, за тях е интересен и силен и слабия вятър. А за обикновените зрители, те предпочитат атрактивността, силен вятър. Днеска няма да имаме такъв. Умерен за сега и дано се запази така, за да може светлата част на денонощието яхти да финишират. А вярно ли е твърдението, че когато има слаб вятър, тогава се виждат и кои са най-добрите ветроходци, кои имат повече техника? Безспорно. Значи, както във всеки спорт, както и в живота, всеки човек има нюх. При някой е много силно изразен, на слаб вятър добрите ветроходци усещат най-рано промяната и обстановката на морската повърхност, течение. Местните би трябвало да знаят и локалните особености на крайбрежието, но ако пък са по-хитри тия от юг, които додаха, Несебърли, Созополи и Бургазли, може би са разпитали местните рибари предварително какво ще се случи и да изненадат противниците си от Варненския район. Всички лодки вече са във водата и с нетърпение очакват старта на гонката. Това обаче ще стане след няколко минути. Както разбрахме, някои от участниците се уповават на олимпийският принцип, че по-важното е да се състезаваш, независимо кой поред ще финишираш. За други обаче нещата не стоят така. Те искат първото място и няма да щадят сили, за да достигнат до него. Как ще гледаш на регатата и своето участие в нея е въпрос най-вероятно на индивидуален характер. В правилника по ветроходство е много ясно написано, че шкиперите трябва сами да преценят своите умения и тези на екипажа си, също така трябва да се съобразят с готовността на яхтата си, преди да се включат в гонка. Задължително трябва да имат в предвид силата на вятъра, състоянието на морето и прогнозата за времето. От всичко това разбираме, че задачата на шкиперите е да се съобразяват дори с най-малките елементи. Всичко е в техните ръце, така че отговорността им никак не е малка.
Преди няколко секунди беше даден старта за лодките, които са в клас Конрад 25R. Една от лодките беше в фал старт, но тя успя да поправи тази грешка. След даденият сигнал за старт на гонката, лодка Понтус бе в фал старт, но екипажа бързо поправи тази грешка. Преди официалния старт на надпреварата имаше хубав вятър, но ветроходството е непредсказуемо хоби. За лош късмет на екипажите вятъра утихна. По предварително очакване на стартовата линия трябваше да има голямо съревнование и дуел, но при подобни климатични условия прекосяването на старта бе спокойно и лиши нас зрителите, а също така и самите състезатели от силният адреналин още в самото начало на регатата.